за първия певец по гълъба на далечните дъбове, песен на Давид, когато филистимците го хванаха в Гет. Смили се над мен, Боже, защото човек иска да ме погълне. Всеки ден, като воюва, ме притеснява. Неприятелите ми всеки ден искат да ме погълнат, защото мнозина са онези, които с гордост воюват против мен. Когато съм в страх, на теб ще уповавам. Чрез Бога ще хваля думите му. На Бога уповавам, няма да се боя. Какво ще ми стори човек? Всеки ден изопачават думите ми. Всичките им помисли са за зло против мен. Събират се, спотайват се, наблюдават стъпките ми, сякаш причакват душата ми. Ще се избавят ли чрез беззаконието? Боже, повали с гняв тези племена. Ти си преброил скитанията ми. Сложи сълзите ми в съда си. Не са ли те записани в твоята книга? Тогава ще се върнат неприятелите ми назад в деня, когато те призова. Това зная, защото Бог е с мен. Чрез Бога ще хваля думите му. Чрез Господа ще хваля думите му. На Бога уповавам, няма да се боя. Какво ще ми стори човек? Върху мен, Боже, са моите към теб оброци. Ще ти принеса благодарствени приноси, понеже си избавил душата ми от смърт. Няма ли да избавиш и краката ми от подхлъзване, за да ходя пред Бога в светлината на живите? За първия певец понеразорявай. Песен на Давид, когато побегна от Сауловото лице в пещерата. Смили се над мен, о Боже, смили се над мен, защото при теб прибягва душата ми. Да, под сянката на твоите крила ще се скрия, докато преминат тези бедствия. Ще викам към Всевишния Бог, към Бога, който действа за мен. Ще прати от небесата и ще ме избави, когато ме укорява онзи, който иска да ме погълне. Бог ще изпрати милостта си и истината си. Душата ми е сред лъвове, лежа между пламнали хора, между човешки синове, чиито зъби са копия и стрели, и чийто език е остър меч. Възнеси се, Боже, над небесата. Славата ти нека бъде по цялата земя. Мрежи приготвиха за стъпките ми, душата ми се е навела. Изкопаха яма пред мен, те сами паднаха в нея. Непоколебимо е сърцето ми, Боже, непоколебимо е сърцето ми. Ще пея, а още ще славословя. Събуди се, душо моя, събуди се, псалтирио и арфо. Сам аз ще се събудя на ранина. Ще те хваля, Господи, между племената. Ще те славословя между народите, защото твоята милост е велика дори до небесата и твоята вярност до облаците. Възнеси се, Боже, над небесата. Славата ти нека бъде по цялата земя. За първия певец понеразорявай. Давидова песен. Наистина смълчани ли изказвате правда? Праведно ли съдите, човешки синове? Не. В сърцето си вие вършите неправди. Претегляте насилието на ръцете си по земята. Още от рождението си нечестивите се отстраняват. Заблуждават, като говорят лъжи, щом се родят. Ядът им е като змийска отрова. Приличат на глухия аспид, който запушва ушите си и не иска да чуе гласа на заклинателите, колкото изкусно и да заклинат. Боже, счупи зъбите им в устата им. Господи, струши челюстите на младите лъвове. Нека се излият като води, които оттичат. Когато прицелва стрелите си, нека бъдат като разсечени. Нека изчезнат като охлюв, който се разтопява. Като пометнато на жена, нека не видят слънцето. Преди да усетят котлите ви огъня от тръните, сурови или обгорели, той ще ги помете с вихрушка. Праведният ще се зарадва, когато види възмездието. Ще измие краката си в кръвта на нечестивия, така че всеки ще казва: наистина има награда за праведния, наистина има Бог, който съди земята. За първия певец понеразорявай. Песен на Давид, когато Саул прати стражи да пазят къщата, в която беше Давид, за да го убият. Избави ме от неприятелите ми, Боже мой. Служи ме нависоко от онези, които се надигат против мен. Избави ме от онези, които вършат беззаконие, и ме спаси от кръвопийци. Защото ето, причакват, за да уловят душата ми. Силните се събират против мен,
не за мое престъпление, Господи, нито за мой грях. Без да има в мен вина, тичат и се готвят. Събуди се да ме посрещнеш и виж. Ти, Господи Боже на силите, Боже Израилев, стани, за да посетиш всички народи. Не показвай милост към никого от нечестивите престъпници. Вечер се връщат, вият като кучета и обикалят града. Ето, те бълват думи с устата си, мечове има в устните им, понеже казват те, кой слуша? Но ти, Господи, ще им се присмееш, ще се поругаеш над всички тези народи. О, сило моя, на теб ще се надявам, защото Бог ми е крепост. Милостивият мой Бог ще ми изпревари. Бог ще ме удостои да видя повалянето на онези, които ме причакват. Не ги убивай, да не би да забрави това моят народ. Разпръсни ги със силата си и ги свали, Господи, защитнико наш. Поради греха на устата си, поради думите на устните си, нека бъдат уловени в гордостта си, също и поради клетвата и лъжата, която говорят. Довърши ги с гняв, довърши ги да ги няма вече, и нека се научат, че Бог господства в Яков и до краищата на земята. Нека се връщат вечер, нека вият като кучета и нека обикалят града, нека се скитат за храна, и ако не се наситят, нека прекарат нощта ненаситени. А аз ще пея за Твоята сила. Да, на ранина високо ще славословя Твоята милост, защото Ти си ми станал крепост и прибежище в деня на бедствието ми. О, сила моя, на Теб ще пея хваление, защото Ти, Боже, милостиви мой Бог, си крепост моя. За първия певец по лалето на свидетелството. Песен на Давид за поучение, когато воюваше против средоречна Сирия и Совска Сирия. Йоав се върна и порази 12 000 едомци в долината на Султа. Боже, отхвърлил си ни, смазал си ни, разгневил си се, възвърни ни, потресал си земята, разпукнал си я, изцели проломите й, защото тя е разклатена. Показал си на народа си мъчителни неща, напоил си ни с вино до омайване, дал си знаме на онези, които се боят от теб, за да се развява, защото е истината, за да се избавят твоите възлюбени, спаси с десницата си и не послушай. Бог говори със светоста си, затова аз ще тържествувам, ще разделя Сихем, ще размеря долината с Окхот. Мой е Галаад, мой и Манасия, Ефрем също е защита на главата ми, Юда е скиптър мой, Моав е умивалникът ми, на Едом ще хвърля обувката си, възклицавай за мен, филистимска земя. Кой ще ме въведе в укрепения град? Кой ще ме заведе до Едом? Не ти ли, Боже, който си ни отхвърлил и ни излизаш вече, о Боже, с войските ни? Помогни ни срещу противника, защото суетно е човешкото избавление. Чрез Бога ще вървим смело, защото Той е, който ще стъпче противниците ни. Който обича поправление, обича знание, но който мрази изобличения, е невеж. Добрият човек намира благоволение пред Господа, а зломислещия той ще осъди. Човек няма да се утвърди чрез беззаконие, а коренът на праведните няма да се поклати. Добродетелната жена е венец на мъжа си, а онази, която докарва срам, е като гнилост в костите му. Мислите на праведните са справедливи, а намеренията на нечестивите са коварство. Думите на нечестивите са засада за кръвопролитие, а устата на праведните ще ги избавят. Нечестивите се съсипват и ги няма, а домът на праведните ще стои. Човек бива похвален според разума си, а опакият в сърце ще бъде поругаван. По-щастлив е скромният, който слугува на себе си, от онзи, който се надига и няма хляб. Праведният се грижи за живота на добитъка си, а благостите на нечестивите са немилостиви. Който обработва земята си, ще се насити с хляб, а който следва суетни неща, е без разум. Нечестивият търси такава плячка, каквато вземат злите, а коренът на праведния дава плод. В престъплението на устните се намира опасна примка, а праведният ще се отърве от затруднение. От плода на устата си човек се насища с добрини и според делата на ръцете на човека му се въздава.
Пътят на безумния е прав в неговите очи, а който е мъдър, той слуша съвети. Безумният показва явно отекчението си, а благоразумният скрива оскърблението. Който диша истина, възвестява правдата, а лъжесвидетелят измамата. Намират се такива, чието несмислено говорене пронизва като меч, а езикът на мъдрите докарва здраве. Устните, които говорят истината, ще се утвърдят завинаги, а лъжливият език ще трае за минута. Измама има в сърцето на онези, които планират зло, а радост имат тези, които съветват за мир. Никаква пакост няма да се случи на праведния, а нечестивите ще се изпълнят със злощастие. Лъжливите устни са мерзост за Господа, а онези, които постъпват вярно, са приятни на Него. Благоразумният човек покрива знанието си, а сърцето на безумните изказва глупостта си. Ръката на трудолюбивите ще властва, а ленивите ще бъдат подчинени. Тъгата смирява човешкото сърце, а благата дума го развеселява. Праведният води ближния си, а пътят на нечестивите въвежда самите тях в заблуждение. Ленивият не пече лова си, а скъпоценностите на хората са за трудолюбивия. В пътя на правдата има живот и в пътеката й няма смърт.